Здравейте! Ще ви преведа през тази презентация за дигитализацията на международната търговия. Вече може да имате опит с дигитализацията чрез използването на електронни подписи и електронни фактури. Ако се занимавате с транспорт, вероятно имате опит и с електронни CMR документи. Това не са единствените примери за дигитализирани документи. Има и други, а се разработват и още. Презентацията ще разгледа темата за дигитализацията на по-общо ниво, затова няма да навлизам в конкретни примери. Въпреки това ще споменем отлична публикация на ICC Обединеното кралство Seizing the Moment, Unleashing the Potential of International Trade, където ще можете да прочетете 16 казуса, както ще бъде обяснено по-нататък в презентацията. Обединеното кралство играе особено важна роля в развитието на дигитализацията на международната търговия, просто поради факта, че около 75% от световната търговия се осъществява с документи, подчинени на английското право. Именно по тази причина ICC Обединеното кралство е толкова силно ангажирана в разработването на стандарти, свързани с дигитализацията на международната търговия. Дневният ред на тази презентация е следният. Първо, нека разгледаме ползите, които дигитализацията носи, за да разберем защо има толкова много шум около нея и защо си заслужава безспорните усилия по промяната на съществуващите системи и процедури. Дигитизация и дигитализация има ли разлика и има ли значение? Правни въпроси и тяхното въздействие върху дигитализацията на документите. Какво се опитваме да постигнем? Значението на Mletter, схеми съобразени с Mletter, кои държави са напред в тази област. Накрая ще се опитаме да направим някои изводи относно бъдещето на дигитализацията на международната търговия. Добре, нека започнем. И така, защо е целият този шум? Какви ползи могат да се извлекат от дигитализацията на международната търговия? Ако погледнем тези ползи, можем да оценим положителното икономическо въздействие върху международната търговия. 15% увеличение на рентабилността, 8% по-кратко време на изчакване по границите, завършване на транзакциите за 1 час, 30% по-ниски оперативни разходи, трансфер на данни за секунди, 15 до 20% по-ниски разходи за престой на корабите, 15% увеличение на навременните доставки, 15% увеличение на навременните доставки, спестяване от 300 до 400 долара на транзакция, 100% премахване на хартиените логистични документи, 18% по-ниски разходи за транспорт, по-бързо осигуряване на ликвидност с 7 дни. Ако се съмнявате в тези цифри, бих ви препоръчал документа на ICC, който споменах по-рано. Те също така обясняват защо тези развития са напълно аполитични, поради което няма икономически блок или политическа структура, която да е против тях. Това е една от малкото области, в които наистина съществува глобално сътрудничество. Освен това, дори и да имаше противници, нито една държава не би могла да попречи на останалия свят да се възползва от тези развития. Въпреки това, безспорно съществуват предизвикателства и трудности при внедряването на нови дигитални системи, а те изискват и инвестиции. Сега нека бързо разгледаме разликата между дигитализация и цифровизация. Има ли разлика между дигитализация и цифровизация и има ли значение това? И двете понятия често се използват така, сякаш означават едно и също, но всъщност има разлика. Дигитализацията е процесът на превръщане на хартиен документ в дигитален файл. Цифровизацията, от друга страна, е процесът на използване на дигитализирани данни за преобразуване на ръчни бизнес процеси чрез използването на дигитални технологии. Това включва приемането на дигитални подписи. Представете си, че коносамент е бил преобразуван електронно, за да се създаде дигитален шаблон. Това е дигитализация. Този дигитализиран коносамент след това се попълва онлайн и се изпраща електронно до банка, за да подкрепи искане за търговско финансиране. Това е вместо да се попълва на хартия и да се изпраща по пощата до банката. И това е цифровизацията на този процес. Бихме казали, че цифровизацията в международната търговия далеч надхвърля простата цифровизация на документацията.
Освен дигиталните инструменти и услуги, изкуственият интелект и блокчейн намаляват оперативните, административните, комуникационните и маркетинговите разходи и рискове. Дейности, които преди бяха запазени за големи компании, сега са достъпни и за много по-малки фирми. Описанието им в подробности е извън обхвата на тази конкретна презентация. Въпреки това, всички презентации в този плейлист обясняват в по-голяма или по-малка степен как можете да използвате онлайн инструменти и услуги, за да развиете своя международен търговски потенциал. Просто разгледайте Exporters Almanac, за да видите какво е налично. Линкът се намира в описанието по-долу. Добре. Да се върнем към правните съображения, свързани с дигитализирането и цифровизирането на търговската документация. Ще видите, че това разграничение е важно, особено когато се взема предвид съответният правен статут на дигитализирания документ и оперативната възможност за включване на различни страни от различни правни юрисдикции в един цифровизиран процес. След като засегнахме едно правно съображение, нека сега разгледаме основния правен въпрос, който трябва да бъде решаван многократно. Както споменах на предишния слайд, вярно е, че дигитализацията и цифровизацията могат да се разглеждат просто като технологични въпроси. Въпреки това, правният статут на дигитализираните търговски документи е от основно значение. Няма особен смисъл да се дигитализират документи, ако те нямат същия правен статут като хартиените документи. Тъй като законите, свързани с търговската документация, коносаментите, записите на заповед и други подобни, са писани основно през 19 век, те често се отнасят до собственост върху хартия и физически подписи. Затова, за да се даде на техните дигитални еквиваленти същият статут, е необходимо да се променят множество закони в различни юрисдикции. Това изисква време и също така внимателно обмислене как да се гарантира, че дигитализираните документи имат същите свойства като хартиените си еквиваленти, особено по отношение на концепцията за собственост върху документа. Ако това не може да бъде постигнато, няма никаква полза. Всъщност може да възникнат допълнителни разходи, свързани с дигитализирането на тези документи. И така, какво трябва да се направи, за да се улесни дигитализирането на търговската документация? Ще разгледаме какво се опитваме да постигнем на следващия слайд. За да имат дигитализираните документи същата тежест като хартиените си еквиваленти, търговското право трябва да подкрепя всички релевантни аспекти на електронната търговия. Това означава да се признават както хартиените, така и дигитализираните документи като равностойни правни инструменти. Въпреки това, в отделни случаи трябва да бъде или едното, или другото. Не може да имате едновременно хартиен коносамент и дигитализиран такъв. Дигитализираните документи също трябва да бъдат признати във всички юрисдикции, в които се осъществява търговията. И това е огромна задача, но добрата новина е, че по нея се работи вече повече от 30 години в Комисията на ООН по международно търговско право. Особено важно значение има моделния закон за електронни прехвърляеми записи от 2017 година. Връзка към този орган е включена в описанието по-долу. И така, какво представлява mLiter и как помага? Ще разгледаме това на следващия слайд. Основните принципи на mLiter. Съгласно този модел закон, електронният еквивалент на хартиените прехвърляеми документи се определя като електронни прехвърляеми записи, при условие, че са изпълнени условията, посочени на този слайд. Тоест, документът трябва да съдържа информацията от хартиения документ, да идентифицира записа като електронен прехвърляем запис, да може да бъде обект на контрол и да запази своята цялост. С други думи, той трябва да бъде пълен и непроменен. И накрая, той трябва да бъде под изключителния контрол на определено лице. Законът също така постановява, че електронен прехвърляем запис, издаден или използван в чужбина, не трябва да бъде лишаван от правна сила или изпълнимост. Законът изисква също така да се използва надежден метод, оценен спрямо определени стандарти, за да се установи, че тези условия са изпълнени. Законът се опитва също така да адресира въпроса за трансграничната ефективност. Както ще видим на следващия слайд, добрата новина е, че законите на много държави вече се привеждат в съответствие с принципите на mLiter. Английското право също се използва като ориентир за практическото прилагане на mLiter на национално ниво.
Пълен списък на държавите, които са приели MLETR, можете да намерите на уебсайта на ООН, посочен на този слайд и в описанието по-долу. Както споменах по-рано, приемането на MLTR от Обединеното кралство беше ключова стъпка в утвърждаването на MLETR и съответно в дигитализацията на международната търговия. Причината, поради която това развитие е толкова важно, е, че използването на английското право доминира на международно ниво при международни търговски договори, банково дело и финанси, морско право и корабоплаване, сливания и придобивания, разрешаване на спорове и международен арбитраж. До 2026 или 2027 година се очаква, че мнозинството от търгуващите държави ще бъдат съгласувани с MLETR. Ето и моите изводи. Дигитализацията на международната търговия ще се разширява експоненциално през следващите няколко години. Това ще отвори нови големи търговски възможности, тъй като улеснението на международната търговия ще се увеличи, а разходите ще намалеят значително. MLETR предоставя необходимата правна рамка, която позволява този преход от хартиени системи и процеси към електронни. Колкото повече държави се съгласуват с MLETR, толкова по-голям е мрежовият ефект. Благодаря ви, че изслушахте тази презентация и се надявам, че успях да ви убедя в ползите и практичността на дигитализираната международна търговия. Искрено се надявам, че ще можете да се възползвате от тези възможности в много близко бъдеще. Ако имате въпроси по всяко време относно дигитализацията на международната търговия, знаете къде да ме намерите. Уебсайтовете и документите, които споменах в това видео, са изброени по-долу. Надявам се да ви бъдат полезни и да ви помогнат да реализирате и разширите международния си потенциал. Ако желаете да се свържете директно с мен, не се колебайте да го направите. Нашият уебсайт и моят имейл адрес са на този слайд и в описанието по-долу. Ако това видео ви е било полезно, моля харесайте го и се абонирайте за нашия канал. За повече съвети относно развитието на вашия международен търговски потенциал, просто кликнете върху бутона за абонамент на екрана. Това не струва нищо. Ако смятате, че някой, когото познавате, би се заинтересувал, моля споделете този линк с него. А ако сте готови за следващата стъпка, разгледайте следващото видео в плейлиста. То е свързано точно тук.